Возлюбени братя и сестри, пак искаме да ви насърчим с една благословена песен. Така Господ нека да осяе правдата си над нас и над всеки, който гледа, да бъдат благословени в кръвта на агнето. Халелуя. Амин. С тази песен, мои брати и сестри, който гледа нашия клип и песната слуша, нека го докосне в името на Исус и си покай повече, да може да ни нараняваме повече Бога, защото ни прикаляваме с нашите грехове и грешки. Затова, брати и сестри, моля ви от сърце, не допускайте повече сатаната да ни изкушава, а отдайте сърцето си на наш велик цар, който домовете, сърцата и децата изцелява в името на Исус. Затова не е късно да се покаете. Моля ви, брате, умоляваме, отдайте си сърцето към Бога, да сте благословени в името на Исус. Халелуя! Благодарим Ти, Боже Исусе, отново изстигаме Твое свято име, който Ти си дал нас право да се наричаме с Твоето име, Господи. Благослови моите брати и сестри, благослови всеки един, Боже Исусе Христе. Боже, издигам квартал Победа, Боже, пред Тебе. Боже, да ги промениш и Ти да промениш, Господи Исусе, вътрешни министри, съвете, Боже. Боже, Ти да ги владееш и Ти да ги промениш, умовете им, Боже. Господи, всичко предам на Твоите ръце. Благослови тази вечер Твоето хваление и благослава и в името на Исус. Амин.
Жена моя. Татко Небесен, благодарим Ти, Господи, нека да бъде благословен името Ти. Да водиш ни Ти, Господи, и винаги да сме благословени от Твоята огромна милост. Благославяй всеки, който ни гледа, Господи. Пази семействата им и децата им, Господи. Нека Твоята милост да опази всеки един от нас. В името на Исус. Амин.